пълната зала на библиотеката в Шумен малки и големи фенове на футбола посрещнаха легендата Аспарух Никодимов. Той бе в града, за да представи книгата за живота си с ЦСКА в сърцето. Пътят стигнал до полуфинали за Купата на европейските шампиони и десетки титли и като треньор, и като състезател, започва през 1960 година от отбора на Септември. Не съжалявам за това, защото там израстах като футболист, научих много неща. А оттам също бяха излезнали много големи играчи, като Боби Станков, Якимов, Ларгов и да не ги изброяваме нататък. 4 години по-късно Паро Никодимов вече играе за своя отбор ЦСКА. От централен нападател той обаче заема позицията на халф. За мен не беше толкова важно да вкарам гол, колкото съм бил по-доволен, когато съм създал такова голово положение и е било реализирано. Особено с Жеков, с Якимов, с Марашлиев имахме голямо разбирателство, Цанев, нали, Колю Цанев. Просто си знаехме кътните зъби, както се казва, и затова трудно не спирах. Паро Никодимов си спомня първата си среща с легендата на Шумен и ЦСКА Цоньо Василев. Ами той си беше добър футболист, Цоньо, и плюс това ние го приехме добре, защото той беше мало момче. Той се наложи бързо в отбора, защото беше добър футболист. Ние имахме нужда от един такъв човек на левия фланг на защитата. Нали, мой приятел беше и партньор, заиграехме аз отляво като халф, той като бек. Ние разбирахме се перфектно. За жалост той се отида рано. Бях и треньор малко на сина му в Стара Загора. Така че семейство Василеви има с какво да се похвалят. След представянето на книгата си, Паро Никодимов се поклони пред паметната плоча на своя приятел Цоньо Василев на стадиона, който сега носи неговото име. Не беше голяма разлика, аз бях млад.